Те ще се изпълняват на вратата от моят дясно. Това, което виждам, двата отбора трябва да са готови. Ивайло Стоянов даде знак. Ще се наредят и ще определят кой ще се състезава от до година в трета лига. След тоталното превъзходство, което имаше през второто време 1948, наистина трябваше да отбележи гол. Тези безкрайни центрирания до нищо не доведоха. Стоян Деспотов и Шеров така се поздравяват преди изпълнението на Дуспи. Онзи ден наблюдахме баража за Лига Европа. Изключителна драма между Левски и Верея. Точно 11 Дуспи се изпълниха. Всичко е готово. Първи ще изпълняват футболистите на ЦСКА 1948. Борислав Трендафилов застава зад топката. Срещу вратаря Станислав Шеров. Трендафилов срещу Шеров. Борислав Трендафилов срещу Шеров. Първа Дуспа. Там с на вратара на Брацигово. Удар на Трендафилов и първа спасена Дуспа. Първа спасена Дуспа. Тук ще настане истинска пропуск за футболистите на ЦСКА 1948. Йордан Батаклиев. Първа Дуспа за Брацигово срещу Стоян Деспотов. 0-0 след пропуска на Борислав Трендафилов. Йордан Батаклиев срещу Стоян Деспотов. Батаклиев. Удар и 1-0 за Брацигово при Дуспите. Георги Кънчев отива към топката. Задължен е Кънчев да вкара в тази ситуация, ако иска да запази живи шансовете на ЦСКА 1948 за класиране в трета лига. При пропуск те сериозно ще намалеят. Кънчев срещу Шеров. Малка засилка, това определено няма да е добре според мен. Кънчев и резултатът е равен. Кирил Шакаданов срещу Стоян Деспотов. Това са вторите Дуспи. Резултатът е 1-1. Пропуск на Борислав Трендафилов. Една вкарана Дуспа за Брацигово. Кънчев изравни. Сега Шакаданов. Удар. И това е гол.
Топката излезна през мрежата, но Брацигово продължава да води с една дуспа. Кирил Атанасов. Трето изпълнение. Кирил Атанасов. Удар на Атанасов и той изравнява резултата 2-2. Пантелей Малинов сега ще изпълни за Брацигово. Видим дали Стоян Деспотов ще успее да спаси тази дуспа. Малинов. Удар и какъв гол! 3 от 3 за Брацигово. Болът в резултата с 3-2 след пропуска на Борислав Трендафилов. Илия Джамов се отива към топката. Илия Джамов в начало на четвъртите дуспи. Четвъртата дуспа за ЦСКА 1948. Длъжен е Джамов да вкара, защото изпуснали. Според мен това ще е и краят за ЦСКА 1948 и техния поход към трета лига. Джамов с лека засилка. Удар и той бележи. 3-3. Равен резултат. Георги Петров. Деспотов вече трябва да даде всичко от себе си, ако иска да запази шансовете на ЦСКА 1948. Продължава отбора на Брацигово да има предимство, ако тук Петров успее да отбележи. Петров. Удар на Петров и спасяване на Стоян Деспотов. Резултатът е равен. Точно преди последните пети дуспи Спас Пасов се засилва към топката. Пета дуспа за ЦСКА 1948 по един пропуск. Трендафилов първата дуспа и сега четвъртата на Брацигово. Петров. Това са последните, както казват, пети дуспи. Пет изпълнения. Спас Пасов срещу Шеров. Ако вкарат тук Спасов, ще доближи ЦСКА 48 до трета лига. Ако изпусне, то Брацигово е много близо до успеха. Удар на Спасов и гол. 4-3. 4-3. Да видим дали дуспите ще продължат. Или ЦСКА 1948 ще се класира за трета лига. Владимир Котев зад топката. Длъжен е да отбележи. При пропуск матчът свършва и ЦСКА 1948 се класира в трета лига. Котев зад топката. И той избира малка засилка. Котев срещу Деспотов. Удар и дуспите продължават. Брацигово оцелява. Йоан Маринов срещу Шеров. Шесто изпълнение на дуспи. Резултатът е 4-4 или 5-5. Ако тук Йоан Маринов и следващия изпълнител успея да вкарат, дано не продължи дуспите като баража между Левски и Верея. Шесто изпълнение вече са по една. Йоан Маринов срещу Шеров. Удар на Маринов и гол. Без напрежение Маринов кара този
тази дуспа. Борис Георгиев се засилва към топката. Дали ще издържат нервите на Георгиев тук? Деспотов срещу Георгиев. Решаваща дуспа. Удар на Георгиев и да, той изравнява резултата. Христо Митев. Пет на 5. Христо Митев. Отново малка засилка. Митев срещу Шеров. Удар на Митев и гол. Отново ЦСКА 1948 повежда и то в решаващ момент. Борис Благоев зад топката. Ето го сигнала, удар. И тук Деспотов бе длъжен според мен да хване тази дуспа на Благоев, който би изключително леко. Давид Стоянов не ми се вижда много уверен как отива да изпълнява тази дуспа. Деспотов според мен можеше по-добре да се намеси при изпълнението на предишната дуспа и да класира ЦСКА 1948 в трета лига, но пренасяме се на бялата точка, която по-скоро е доста кална. Давид Стоянов срещу Шеров. Притеснен ми изглежда Стоянов, да видим дали ще покаже здрави нерви. И той избира малка засилка. Давид Стоянов. Удар и гол. Отново ЦСКА 1948 повежда. Пейо Малинов зад топката. Пейо Малинов. Избира голяма засилка той. Малинов също Деспотов. Удар на Малинов. И това е пропуск. ЦСКА 1948 се класира в трета лига след този пропуск на Малинов от бялата точка. Успя да излъже вратаря, но топката отиде в градата. Невероятна радост за футболистите на ЦСКА 1948. Те се класират за трета лига след това драматично развитие на матча и тези дуспи. Невероятна радост за щаба, за